името на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Кълна се в нощта, когато се спуска и в деня, когато засиява, и в онзи, който е сътворил мъжа и жената. Вашите стремежи са различни. Който раздава и се бои и вярва в най-прекрасното, ще го улесним към лесното. А който е скъперник и пренебрегва и взима за лъжа най-прекрасното, ще го улесним към трудното. И не ще го избави неговото богатство, когато пропадне. Наша грижа е напътването. На нас принадлежи и отвъдното, и настоящето. И ви предупредих за огъня плъмтящ. Ще гори в него само най-злосторният, който отрича и се отвръща. И ще бъде предпазен от него най-богобоязливият, който раздава своето богатство, за да се причисти. На никого не прави благодеяние, за да бъде възнаграден, а само в стремеж към лика на своя господар, върховния. И непременно ще е доволен.